уважаеми присъстващи! Аз ще се върна пак малко назад във времето, когато се правеше обществено обсъждане на сега действащия план. Ще кажа няколко думи за себе си и организацията, която представлявам. Тук са и по-голяма част от колегите. Председател съм на Сдружението на видушките ски и сноубордни училища, което български и чужди инвеститори за бъдещото развитие на туризма на Витоша. Другото, което е характерно за нашето сдружение, е, че всичките членове на това сдружение сме специалисти, завършили съответно ски, туризъм, алпинизъм и най-важното е, че от почти 20 години в една или друга степен сме се доказали с присъствието, с работата си и с това какво правиме не само за децата на София, но и за гостите и гражданите и по-големите хора от София. По-важното е, което ми се ще да го подскажа и с удоволствие ще дадем и за бъдеще, може би, идеи. Тук е това, че когато се обсъждаше предишния закон, предишния план, тогава всички хора, в това число и господин Стоев, и господин Белев, казаха: кажете какво имате нужда, защото вие сте горе. Ние така или иначе сега е момент да се коментират тези неща. И ние тогава казахме, бяхме много скромни и минахме само с 5 преместваеми постройки по 100 квадрата за нуждите на ски училищата. Също така, сега предстои разглеждане и ново обсъждане. И аз смятам, че Витоша дава ни чудесни възможности. Тези възможности за едно по-спокойно и по-балансирано развитие на не само на зимните спортове, но по принципи на ски туризма, изобщо на туризма, защото дори не смея да подчертая, че е малко егоистично Витоша и София, София и Витоша, защото софиянци 90% я приемат Витоша ски център, а леко като Витоша. А Витоша има и Ярлово, има и Кладница, има и много други места около Витоша, които остават определено недостъпни. Още сме далеч от това, което трябва да се случи, но в момента на Витоша има няколко места, които биха могли да бъдат заложени в плана, бъдещия план, като обособени зони, не само за начално обучение за деца, но и като зони за като снежни паркове, като зони, които за ски бягане и за ски турове. И мисля, че в бъдещия план това трябва коректно да се отрази. Аз само ще подскажа, че ски център Ушите Димтява би трябвало да бъде заложен. Терените около хижа Сълзица би трябвало да бъдат заложени. Като дебело подчертавам, че съм един изключително голям привърженик на развиване на този бизнес с възможно малко въздействие върху природната среда. Освен, че съм член на това и председател на това сдружение, съм може би един от малкото хора, които знаят какви усилия ми коства това нещо. Тук са хората, които през всичките тези години в една или друга степен, но във всички случаи са съдействали максимално на всяка една инициатива от страна на видушките училища, от страна и на всеки един от наш член на видушките училища. И аз смятам, че